Какво ще намерите в канала ми? Най-старите неща са на детска вокална формация Балеринка. Това е хорчето, което създадох и водех от 99-та до 2014-та година някъде, последните две деца. В този период, общо взето, се чувствах най-добре, най-зареден, защото работата с децата е направо великолепна. Виждаш директно в техните очи, в очите на техните родители, как нещата се случват и как градиш техните критерии. Аз съм сигурен, че голям смисъл в цялото това хорово занимание с децата и пеенето и така нататък и продукцията, детската, аз откривам в характера, чертите на характера, които тези деца са изградили, защото след това, след тази школа, те са готови за това самостоятелно да влязат, да са по-уверени, да взаимодействат с околната среда и така нататък. Просто съм говорил с различни бивши мои възпитаници, с техните родители. Това е обратната връзка, която имам, за което много се радвам и това е просто невероятно усещане да знаеш, че си дал на някой нещо, което е полезно. Да, разбира се, имали сме много трудни моменти, някои не са с толкова добри спомени, защото знаят през какво са минали, но в крайна сметка, ако искаш да постигнеш, това коства много усилие и съпротивление от децата специално. След това съм минал през различни неща. Напоследък работех, правех едни кавър версии на Воев, за което общо взето не ме легитимираха тези, които трябваше, но това също няма никакво значение, защото аз го правих от... Имах нужда да го направя това нещо. Отделих доста години от живота си. Сега в крайна сметка има моменти, в които хората преценяват, след това се връщат назад, виждат, че колко имало смисъл, но минах през това. Имам един минималистичен проект с Ани Георгиева, крецът на Пепе Руди. И в момента правим Психо Ивашкин, един спонтанен проект между мен и психото. След това привлякохме Петю Зафиров и Теменуга. Имам си и муза в лицето на Вяра. Тоест, аз съм си намерил някакъв момент на ниша, в която да се чувствам добре. Винаги се старая да правя нещата както трябва. Но знаете, че човек се развива in progress. И като се върна назад, никога не... Сякаш никога не е доволен от това. И си казва, леле, това колко зле изглежда. А можеше да бъде много по-добре, нали така? Да, можеше, но... Винаги е така, сякаш. Съзидател. Опитвам се да съм съзидател. Да създавам, не да развалям. Ако ви харесват нещата или някои неща от моя канал, просто мога да се субскрайбнете, да ме последвате или както там се води. Аз много не обичам да ангажирам хората и им казвам, аре сега тук, що не се субскрайбнете, а? Макар че това може би е печелившия начин, защото хората просто не се сещат. Включително и аз, когато разглеждам нещо интересно, после го търся и си казвам, що не се субскрайбнах, ще да бъде по-лесно. Сега тук как да го търся това? Аз съм Ивайло Демидов и представих собствения си канал, който съществува от 2007 година. Можете да намерите много и различен контент, просто съм се занимавал с много различни неща. Ще се видим пак.